Здравейте! Днес ще направим едно клипче как се ползва Beamer код с една джиджавка. Ето, това е джиджавката, iCar Pro, Bluetooth, OBD конектор и е за кодиране на BMW основно. Като днес ще кодираме мигачите на BMW или бързия мигач, така да се каже, с едно натискане да свети 3 пъти, 1 път, 3 пъти или 5 пъти, според зависи това, което изжелаеме. Ето виждате за момента имам като опция само 1 и 3 пъти. Като натисна бързия бутон, виждате мига 3 пъти. Ще го кодираме с Beamer код и ще го направим да мига 5 пъти. Гледайте. Така, влизаме в Beamer код, избираме си накрайника, прави връзка, избираме кой автомобил ползваме и почва да чете компютрите на колата. Отнема малко време, няма как, тук съм го забързал малко, защото отнема доста време. Така, избираме в Head Unit и Expert Mode. Като с Expert Mode трябва да се внимава, ако не сте сигурни какво правите, по-добре не го правете, защото става малко неприятно. Така, избирате 5 Fashion Triple Blinken, на немски е всичко, избирате Activate, Save, давате назад и код. След това Start Coding и компютъра ще се рестартира, ще запише новите данни и вече след това ще имате 5 пъти мигачи. Така, вече сме кодирали 5 пъти да показва. Влизаме си в настройките, Bicycle Settings, Lightning, Exterior Lightning и ето вече виждаме, че имаме и 5 пъти. Не само, че излиза 5 пъти, ами и работи. Ето вижте, натискаме бързия бутон 1, 2, 3, 4, 5 пъти. Това е за днес. Другия път ще покажем как да включим спорт режим, спорт плюс.